Разглеждаш Инстаграм или Фейсбук и виждаш, че твои познати са на екскурзия в Египет и се снимат пред пирамидите. После на разходка с камили, докато слънцето пече жарко. Скролваш надолу и виждаш друг, който се снима до червена будка в Лондон, ближе сладолед и обяснява колко е различен Лондон от град Ямбол. Изведнъж усещаш колко много ти се ходи някъде извън България, но после се сещаш, че трябва да ползваш самолет и бързо се отказваш. Или другата ситуация, в която цялото семейство иска да посети слънчева Испания, но заради теб не могат, защото здраво си ги закотвил в България. Страхът от летене е един от най-разпространените страхове. Не е нещо, от което човек може да умре, но е нещо, което влошава качеството на живота. Живееш в 21 век, самолетният транспорт е повече от достъпен, но ти не си позволяваш да се насладиш на свободата, която ти предоставя летенето, а именно да стигнеш до всяка една точка по света само за няколко часа. В това видео ще разгледаме аерофобията или с други думи страхът от летене. Първо ще ви се представя. Аз съм Любомир и работя като психолог. Завърших психология в Русия, в град Санкт-Петербург, практикувам в частен кабинет и основно работя с хора, страдащи от тревожни разстройства. Но нека сега ви разкажа малко повече за аерофобията. Страхът от летене се нарича аерофобия. Около 30% от хората страдат от тази фобия. Летенето като процес не е типично за хората. Ние сме свикнали да усещаме почва под краката си и това ни дава сигурност. Може би, ако биологично ни бяха заложени крила и можехме да летим по принцип, летенето със самолет нямаше да ни бъде проблем. Щеше да бъде нещо типично за нас. За да има формирана аерофобия, човек трябва да има негативен предходен опит с самолети. Човек не се ражда със страх от летене, а го придобива с времето. Често тази фобия се базира на чужд опит. Например, ако сте гледали новини за самолетни катастрофи, отвличания на самолети или просто близък приятел ви е разказал колко е страшно и неприятно да се возиш на самолет. Друг вариант за развиване на страх от летене е да страдате от друга фобия, която припознавате като страх от летене. Тоест, зад аерофобията може да стои цял комплекс от други фобии. Например, хората, които страдат от клаустрофобия, с други думи страх от затворени тесни пространства, често изпитват дискомфорт в самолета. Но освен в самолета, те изпитват дискомфорти в асансьори, подземни паркинги, шахти, мазета и така нататък. Аерофобията може да бъде сбъркана и с страх от загуба на контрол. Много от хората, които се страхуват да се качат на самолет, всъщност се страхуват на несъзнавано ниво да се доверят на непознатия пилот да отговаря за живота им. Тези хора изпитват дискомфорт дори когато някой друг шофира автомобила им. Често това са хора, които управляват бизнеси или живота им е свързан с контрол над хора и ситуации. Друг възможен страх, който може да бъде в основата на аерофобията, е страхът от височини, страхът от тероризъм или страх провокиран от тълпи от хора. Натовареното ежедневие и бърнаута също могат да бъдат причина за отключване на страх от летене. Често се случва при претоварване на психиката всичко да започне да ни плаши. Неща, които са толкова ежедневни и банални, започват да ни носят стрес. Например, когато звънне телефона и човек се стряска от собствената си мелодия, която сам е сложил. Ако усетите, че влизате в бърнаут, вземете си почивка и направете нещо приятно за себе си. Не тествайте границите на психиката си. Важно е да разберете кое провокира страхът ви от летене, особено ако до момента не сте се качвали на самолет. Човек, който страда от аерофобия, не се страхува само по време на полета. Той започва да се тревожи дни преди самото излитане и да получава нарушения на съня и апетита. По време на самия полет, човек вместо да се наслаждава на уникалната гледка, която няма как да види от земята, той започва да се ослушва за всякакви звуци и подсъзнателно да търси такива,
които може да набеди като проблемни или вещаещи опасност. Когато види стюардесите да разговарят помежду си, първата му мисъл е, че всеки момент ще съобщят за настъпила нередност. Тялото реагира като на реална опасност. Разхлопва се сърцето, корема започва да бушува, получава се лек задух, изтръпват крайниците, нервност, лоши мисли и дори понякога хората с аерофобия отключват агресия. Стават от седалката, разкопчават колана и започват да се карат с другите пътници или стюардесите. Вярно е, че тази фобия води до физически и психически дискомфорт. Хубавото е, че няма последици от аерофобията върху тялото ни. Час след края на полета човек се чувства отново добре. Сега нека преминем към следващата част на видеото, а именно как да се справим с страха от летене. Самолетните катастрофи се случват изключително рядко, но медиите обичат драмата и затова получават широк публичен отзвук. Но от друга страна трябва да влезем и в положение на медиите, защото заглавие от типа "100 загинаха при самолетна катастрофа" продава много повече от заглавието "1 милион пътници безопасно летяха днес", като последното трябва да се появява почти всеки ден от годината в пресата. Според експерти в статистиката, страхът от летение е ирационален, защото транспорта със самолет е най-безопасният вид транспорт. Или ако говорим в цифри, превоза с самолет е 6000 пъти по-безопасен от превоза с автомобил. За една година обикновено летят около 3 милиона и половина души. Загиналите по време на полети за същата година са около 130 души. За същото време загиналите от автомобилни инциденти са 1 милион и 250 хиляди души. Тоест, ако нямате страх от това да се возите в автомобил, няма логика да се страхувате да летите със самолет. Сега ще ви споделя няколко полезни съвета, които ще бъдат в помощ на хората, които ще летят със самолет за първи път. Избягвайте да гледате филми за самолетни катастрофи, новини свързани с проблемни полети и статистики за происшествия във въздуха. Това ще вдигне само вашата тревожност. Със сигурност негативната информация няма да ви донесе спокойствие. Облечете си удобни дрехи. Ако отивате на бизнес среща, винаги може да се преоблечете на летището, когато кацне самолета. Важно е да си създадете максимално много комфорт на тялото в напрегнатата ситуация. Нали не искате, докато се притеснявате за полета, да ви се забива и горното копче на панталона в корема? Хъпнете нещо малко и вкусно. Създайте си удоволствие и награда чрез храната. Внимавайте да не смесите храните така, че вместо страх от самолетна катастрофа, през целия полет да следите дали е свободна тоалетната и кога ще излезе тази госпожа отвътре. Не е добра идея да смесвате плодово мляко с пушена сьомга, лют чипс и газирана напитка. По време на полета съзнанието трябва да бъде заето с нещо. Открийте нещо увлекателно, с което да си запълните времето и фокуса на внимание да не бъде върху самолета. Добра идея е да си купите интересна книга, списание, кръстословица. Може, например, да гледате някой изтеглен филм на телефона или таблета. Аз лично предпочитам да слушам музика или някоя аудиокнига по време на полет, докато гледам причудливите форми на облаците през прозореца. Добре е да пътувате с приятел. Ако ще летите за първи път, така ще се чувствате по-сигурни и по-защитени. А един интересен и приятен разговор с приятел може да направи времето прекарано в летене като едно истинско позитивно преживяване. Не следете метеорологичното време. Пуснете контрола. Нека за полета да мисли пилота и всички авиоинженери, които са се ангажирали с вашия полет. Те за това са учили и за това получават заплата. Доверете им се. Те знаят по-добре от вас какво да правят. По време на полет не си гледайте часовника. Това само ще ви вдигне тревожността и ще ви се струва, че времето минава нереално бавно. Алкохола покачва тревожността. Известен мит е, че ако изпиете 200 грама твърд алкохол, няма да усетите полета. Да, ама не. Ако полета ви е 2 часа, той ще си остане 2 часа. Но като бонус ще получите ефекта на алкохола. Виене на свят, изтръпвания, дезориентация и така нататък. Ефектът на алкохола е идеалната база, на която да стъпи тревожността ви. Когато сме оплашени и тялото ни прояви някой лек симптом, започваме да го гледаме под лупа и да го преувеличаваме. И от едно леко виене на свят след чаша уиски може да отключим паник атак. Няма нужда. Стюардесите в самолета са обучени как да предоставят
психологическа подкрепа на хората с аерофобия. Добре е в началото на полета да съобщите на кабинния персонал, че имате притеснения за полета. Така те ще наблюдават вашите реакции и ще са готови да ви помогнат, ако отключите пристъп на паника. Ако усетите напрежение в началото или по време на полета, може да опитате едно просто, но ефективно упражнение, което ще свали много нивата на стресови хормони. Упражнението е следното. Вдишваме въздух с диафрагмата, т.е. коремно дишане, за 4 секунди. Задържаме въздуха още 4 секунди и накрая издишаме за 8 секунди. След няколко повторения ще усетите спокойствие и физическо отпускане на тялото. А сега нека добавя един бонус съвет, който ще ви помогне да преодолеете страха от летене. Потърсете някой авиомузей в България, например такъв изграден има до летище Бургас. Поканете си приятел и направете авиоприключения в музея. Разгледайте всякакви самолети, седнете на пилотското място, разходете се и с различни видове летателни машини. За накрая оставете пътническия самолет. Вероятно, самолета, с който ще ви се наложи да пътувате, ще бъде много подобен на този. Харесайте си място, опитайте седалката до прозореца или седалката до пътеката, направете си селфи в самолета, направете изживяването вълнуващо и приятно. Така вашият мозък ще регистрира обстановката като незаплашителна. И когато ви се наложи да се качите на реален полет, вече ще имате една суха тренировка с самолет, която ще ви намали стрес от преживяването. Хората много често се страхуват от турбулентност и си представят как самолета ще се разпадне. Интересен факт е, че досега в историята на авиацията няма нито един случай на инцидент, причинен от турбулентност. Пилотите имат своите уреди, с които наблюдават местата с турбулентност и ги избягват. Това е и причината да има хора пътували многократно и никога да не са попадали в турбулентност. Самолетите обикновено имат 4 мотора, които карат машината да лети. Дори да се развали един по време на полет, това не е проблем. Самолета може да продължи полета и с 3 повредени и само един работещ мотор до 5 часа полет. Ако се случи всички да спрат работа, самолета ще продължи да лети още около 40 минути. През това време все ще се намери подходящо място за кацане. Тук искам да ви споделя още няколко интересни факта за самолетите. Всяка година умират повече хора от ритник на магаре, отколкото в самолетни катастрофи. Във всяка една секунда в небето летят около 10 000 самолета стандартно. В ситуацията на коронавирус полетите са паднали под 2000. Всеки самолет има 2 или 3 пилоти. Това зависи от дължината на полета. Интересен е факта, че всички пилоти се хранят с различна храна. Това се прави от съображение за сигурност. Ако някой получи хранително натравяне, другия да може да държи контрола на самолета. Заради сухия въздух в самолета, вкусовите рецептори са притъпени. Затова храната, консумирана в самолет, не е особено вкусна. Колкото и да ви се струва странно, в самолета сте на едно от най-безопасните места на света. Всичко, което е качено на него, включително и пътниците, е щателно проверено от службите за сигурност на летищата. Мерките за сигурност никога не са били толкова затегнати, колкото сега. Всяка стюардеса е преминала през курс за оказване на долекарска помощ, като нейните познания са еквивалентни на парамедик. Така че, ако на борда ви прилошее, помощта е само на няколко секунди от вас. Екипажът в пилотската кабина се състои от професионалисти, чийто подбор е бил задълбочен, а обучението дълго и сериозно. Уменията на всеки пилот се оценяват всяка година и ако не са на необходимото ниво, то той спира да лети. Всеки съвременен пътнически самолет има такова техническо съвършенство, че на неговия фон дори най-модерният автомобил изглежда като технология от 19 век. Но най-важното е да разберете, че всичко в гражданската авиация се върти около безопасният полет. Катастрофите са лоши за бизнеса, а всяка авиокомпания се стреми да работи на печалба. Простият извод е, че единственото, което трябва да правим на борда на самолет е да се наслаждаваме на полета си, а страха да оставим някъде на земята. Надявам се видеото да ви е допаднало. Ако е така, ще се радвам да подкрепите клипа с палец нагоре,
А ако искате да се развива този канал и да има още видеа на тема психология, психотерапия и тревожни разстройства, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да получавате известия и да бъдете сред първите гледали новото видео. Бъдете здрави, щастливи и спокойни. До нови срещи!